Окей. Тест. Тест. Това е Джаред, кажи нещо за камерата. Има голям нос. Това са дупи. Дупи, защото дълга история. А това е Вени. Красавицата. Нещо, това не е красавицата. Ще споделям начина ми на работа, ще споделям принципите ми на работа. Това са ми боксърките. Да. Нищо всеки имам боксърки. 3, 2, 1, старт. Официален кавър обаче имат... Точно сега ще правят някакви ремонти. Няма да ви го... Не съм снимал до стара. Окей. Ей, чакай, дай да го запиша. Имам 1 гигабайт пространство на това. Дай това. Китарата не се слага така, а се слага и по този начин. И един крак е леко вдигнат. Това беше от мен, хора, за днес. Дома ли викам пак? Добре, не викам. Добре. Това беше, хора, за днес, изпълня. Така пък звучи като секс линия, човек. Здравейте, хора. Ти обаждам. Днес ще... Че кой не го правил? Снимам да има материал после. Да. Вижки хубаво вечера имаш. Къде да отказвам? Това е баз 2, опит 3. Втория е бупър. Штрак. Айди си. Това много... Дай ми малко на мен. Скрива. Hello guys and thank you for... This is for the finishing touch. Така става. Изпирих си първото. Вене, спри. Спри! Няма репит. Ох, изплатих се, човек. Окей. Така, 2 минути няма да ги няма да снимам Лили Ивановости. Лили Иванов. Работи. Здравейте, приятели! Искам да добавя някакво шоу. Благодаря за дреното време, приятели, и ще се видим в следващото видео, което надявам се да е скоро. Чао. Това ми скърца. Яко скърца. Просто не си чум гласа. Точно сега трябва да скърца. Добре. Така. Снима добре, не съм си говорил. Така. SoundCloud, където може да чуете авторските неща, които все още работя върху тях. Не съм качил там. Както и да, просто спя. Здравейте, приятели, тук ще видим, че съвсем малко останало батерията, така че се постара да бъде кратък. Това е поредицата, в която знаете, че взимам всичките изрезани кадри до сега и тези, които не са излъчвани, а може би най-епик кадрите, които са излъчвани, някога, но все пак смятам, че е добре пак да ги спомена. И ги събирам на едно място в точно 14 сцени. Надявам се да ви е било интересно, да сте се забавлявали и да са били смешни кадрите, доколкото е било възможно. Не забравяйте да дадете палчето нагоре, ако ви е харесал клипа и да се абонирате за канала ми, за да последвате в следващите мои видеа, които ще качвам за напред. Това беше накратко от мен за днес. Също така последвайте в тия каналчета тук. Мрежи, че си ги знаете, отдолу е само клад, където си поделявам авторската си музика. Още веднъж благодаря ви за отделеното време и ще се видим в следващото видео. Чао.